Аз съм умерен оптимист от днешното заседание, продължило повече от 5 часа, в частта търсене на допълнителни приходи, за да могат да бъдат вместени някои от нашите допълнителни предложения за разходи. Министър Дянков възприе 3 от нашите предложения с сериозни намерения за допълнителни приходи, т.е. оцени като такива. На първо място, въвеждане на данъчно дознание. По неговите думи, всъщност, това може да донесе допълнително около 200 милиона лева допълнителни приходи на годишна база за догодишния бюджет. На второ място, ограничаване на разплащанията в брой до 5000 лева, ако това се възприеме от сегашните 15, които са. Разликата може би около 40 милиона допълнително приход в бюджета. И на трето място, криминализирането на укриването на неплащането на вноски. Не е изчислено още, това е по наш разчет, че около 200 милиона, но НАП ще направи този разчет в следващите дни и преди да влезе бюджета в парламента ще имаме готовност да чуем и каква е предварителната оценка и от тази мярка. Заедно с това обаче, криминализирането на укриването на вноски ще бъде намалена наказателната лихва, която в момента е 20% за неплащане на осигуровки. За къснени осигуровки ще бъде въведена 10%, както е в прозолепе, както е в момента за данъчните задължения. Втората група мерки... Само да довърша. Втората група мерки, които казахме, че ще изследваме заедно, е възможността за вътрешно преразпределение от сектор сигурност към сектор образование, култура и здравеопазване. Това ние предложихме и ще търсим допълнителна възможност дали това може да стане в рамките на вътрешно преразпределение. Третата група мерки, която така пълне среща виждане, т.е. подкрепа от негова страна, но все пак е готов да го коментираме. Дали можем с вътрешни допълнителни облагания, дали по-висок максимален доход, дали въвеждане на допълнителни данъци, ако това се въведе от други държави членки. Значи, че до края на годината ще бъде ясно колко държави членки ще въведат данък върху финансови транзакции. В днешното заседание на ЕКФИН, с което той ни информира, 11 станаха държавите от 9, които бяха първоначално и се увеличава тяхния брой. България изчаква да разбере дали по-изгодно ще й бъде да остане извън механизма на тази процедура или се влезе вътре. Тоест има въпрос, който в следващите месеци, 2 месеца ще стане ясно и буквално преди финализирането на бюджета в парламента ще стане възможно и този отговор да бъде да или не. Но предварителната оценка за евентуалното въвеждане на данъка върху финансовите транзакции на НАП е 180 милиона, по думите на финансовия министър, допълнителни приходи. Но отново казвам, там има въпрос дали това ще се въвежда изобщо, дали трябва да се въвежда, дали по-скоро държавата ще загуби или ще спечели и бизнеса в това число от неговото въвеждане. Така че общия пакет би могъл да бъде в рамките на наистина около 450 милиона минимум до 6 милиона, за които говорим ние. Не, чакайте само. Дянков съгласен. Най-големи шансове пари от МВР и от отбрана. Това казах, че е второто ни предложение, което той е съгласен да изследва, след като видим колко пари ще влязат от първите предложения. И ако не стигат. За образование, култура и здравеопазване. В този сектор, като образованието не случайно е на първо място, ние сметнахме, че трябва минимум 112 милиона, това са нашите разчети, за да се увеличи единия стандарт в средното образование на 15%, с 15%, а не с 5%. Тоест допълнително 112 милиона. За висшето образование в БАН и в вузовите са необходими още 27-8 милиона, за да могат да бъдат покрити неотложните плащания. Тук беше и шефа на БАН на днешното заседание, който коментира това. Така че за образованието един пакет около 140 милиона от допълнителните приходи на първо място стоят като приоритетност. На второ място стоят допълнителни плащания към пенсионерите. И тук има вариантност. Или 134 милиона, колкото ние смятаме, че трябват за пенсиите от 1 януари на 10%, или казвам това, или ако не стигат парите, поне коледна добавка еднократна в тазгодишния бюджет, когато видим на 9 месечето как се изпълняват, последните данни на 9 месеца, как се изпълняват приходите. Има добра информация, добри данни, знаете. Бюджетът се изпълнява с превишение сериозно над първоначално планираните приходи и оттам нашия оптимизъм, 60 милиона, които ние търсим за коледна добавка на пенсионерите, 50 лева на минималната пенсия и до 20 лева намаляващия до пенсии до 400 лева, да бъде евентуалната компенсация, ако не се приеме нашето предложение от 1 януари и бюджет 2013 не може да издържи да намери тези 134 милиона, които са нужни. След това имаме още няколко разходи, които са в културата, за музеите, за читалищата, за библиотеките и за работещите в цялата сфера на културата, приоритетни, които Дянков приема, че са приоритетни, и след това образованието. След това здравеопазването. Допълнително
допълнителни средства специално за най-тежките звена, психиатри, трансфузионни, хематологични центрове и така нататък. Какъв е шанса за добавка коледна? Така, това, което пропуснах всъщност, ако има допълнителни приходи, след образованието и културата стоят плащания към майките или тук говорим, или към увеличение на обезщетението за безработица, минималното, което ние предложихме. Тоест, майките имат шанс, според мен, тъй като става дума за около 15 милиона, увеличението на 270 лева поне, това е първия бараж, 290 лева втория бараж, който можем да търсим, иска 25 милиона. Всичко зависи от това как ще оценим допълнителните приходи и колко те ще вместят като приоритетност от тези разходи. Но отново казвам, първо, образованието като приоритетност, на второ място културата с средства, на трето място системата за осигуряване, пенсии или майки, или заедно двете, или пенсиите в тази годишния, майките в следващата година и след това малко за здравеопазване.